ти е червилото? И как точно се случи? Случи се по време на вечеря. Викторе, до кога смяташ да ме мотаеш? Искам да си дам още малко време. Колко още време? 2 седмици. Предаването свършва след една. Бързо схващаш. Писна ми. Ще си взема сама това, което искам. Съжалявам, че го разбра по този начин, ама да си кажа, честно не ми пука. Сърцето ми е разбито. Много ми е трудно. Не знам как ще преглътна целувката му с Клаудия. Бобе, мисля, че сега е най-подходящия момент да ти кажа нещо. Какво? Ние вчера се целувахме с Виктор. Може ли да стане по-зле? Каза, че се целувам по-добре от теб. Колко мърка има по този свят, бе! Не се издържа! Не е като да не му предупреди. Как така те е предупредил? Ами е така! Бубе, трябва да поговорим. Какво има? Харесваше ми да се натискаме с теб, ама мисля пак да се пробвам с Бранимира. Аз няма да играя втора цигулка! Трета. Абе, тук на какви депресанти трябва да ни поудееш. На Бубето спешно и трябва психолог. Когато се чувстваш толкова жалка, колкото в действителност си в момента, гушкаш тази възглавница. От това после няма на къде. Бубе, трябва да ти кажем нещо. И вие ли се целувахте с Виктор? По-зле, мамто ни изгони. Оставаш тук сама без близките си дружки. Защо на мен се случва всичко? Толкова ли съм грешна? Бубе, трябва да ти кажа нещо. Ние с Даниела оставаме в къщата. Как така, бе? Ще живеем в твоята стая. Ора, бързо! На Бубето й трябва спешна помощ. Депресантите не помагат. Ще живее, просто и трябва покой. Стрес ти е дошъл в повече. Гледайте да не получава повече лоши новини. Дадено! Бубе, трябва да ти кажа нещо.